Това е едно емблематично място – офицерският плаж във Варна. За съжаление, много са буклуците, които морето е изхвърлило на брега, а и недоброжелатели са решили, че пясъкът е кошче за буклук. По инициатива на Сдружение за опазване на дивата природа, клуб на пътуващите за удоволствие хора и Варненска туристическа компания, много варненци дойдоха въпреки мрачната сутрин, за да почистят плажа. Буквално за 2-3 дни я организирахме. Ни подтикна това, че видяхме купищата буклуци тук на плажа и тези красиви северни птици, които се разхождат сред тях, и някак си стремежа ни за по-хармонична градска среда ни подтикна да направим нещо. Веднага след като разбират за инициативата, концесионерът на плажа осигурява ръкавици, чували и инструменти. Андрей Василев, търговски пълномощник на фирмата концесионер на плажа, поздрави дошлите тук хора за тяхната активност. Тук е мястото, може би, да спомена, нали, апела се към всички останали природозащитни организации, че не трябва да бъдат потиквани само от лични мотиви, от желанието им за забогатяване на нечи и гръб. Тези са начините, този е пътя, за да можем да предотвратим замърсяването на морския плаж, да можем да предотвратим замърсяването на морската вода, защото плажа не е само наш, морето не е само наше, то е на всички, както на варненци, така и на гостите на Варна. И да не забравяме, че той е основен поминък на 90% от нашите съграждани. Малко по малко хората започнаха да се събират и да изравят автомобилни гуми, маратонки и какво ли още не. Всякакви непотребни неща озовали се на брега в резултат от човешката небрежност и липса на грижа за морето, пясъка и цялата околна среда. Инициативата е хубава и всички трябва да се погрижим за чистотата на Варна. Хубаво време, една хубава инициатива. Няма лошо да се подкрепи. Какво намери нещо интересно сред буклуците? О, всякакви работи. Запалки, основно чорапи, не знам защо. Някои хора ходят явно с чорапи на плажа. Похвално е, че организации като инициаторите на днешната кампания се вълнуват от проблемите на околната среда, дават пример и призовават повече хора да се включат в акцията им. С основание обаче бихме попитали, защо идеята не е на тези, които се самоопределят и афишират като зелени и екологични. От години те са се вкопчили главно в темата морска градина. Защо, например, не ги вълнуват със същата енергия проблемите за чистотата на морето и на плажната ивица? Защо, както най-би им подобавало, не заразяват варненци с загриженост за това огромно богатство на града? Защото няма варненец, за когото морето и плажът да не са част от живота му, една любов, предавана от поколение на поколение. Морето и плажът – символи на Варна, които също очакват непрестанната ни грижа и дела.